Йосиф, пати мъжа. Ще се възбуде. Помощ. Аз не работя с теб. Аз съм ти клиент, аз не съм ти подчинен. Аз помагам. Смешко, малко. Аз съм ти изкарал 150 лева. Какво точно се случва днес? Защото аз мога да напусна утре. Утре може да си отиде. Що не се бежа в газа? Пак. Супер много си ядосвам. Какво те лекета ще отвори залата утре в 8 часа? Ти мог в момента, в смисъл, знаеш ли? Фака на леке, казанието те бал, неговата майка. Малко леке, знам какво говори Йосиф за тебе. Ти си просто малко лекенец, Мишо, ако обичаш. Просто мух. Работиме 10-15 човека за тебе. Папце, що се бежа в газа? 10 минути, 150 лева, с удоволствие. Пак. Поси, какво ще ме само утре? Аз помагам. Ще работя. Ако обичате. Да, Йосиф, бал, Мишо. И колко ми е приятно. Що? Кажи му бе, защото така ми е кеф. Ям. Какво ще ме само утре? Сега ме интересува помощ. Никой нужда от помощ. Пълни ме неговата майка. Ще се възбуде и аз. Ако обича. Ти мог в момента, просто мог. Кучко мог. Войно. Кеф. Човек. Що си гледаш фака на това? Те пати мъжа. Знаеш, че съм аз. Ти знаеш, че това съм аз, мисъл. Аз съм ти изкарал 150 лева. С удоволствие. Копален си пълни ме. То фитнес. Кажи му бе. Знаеш ли колко ми е приятно? Сутринта в 7 часа. Тиша на акумулатор и това, което трябва да се направи. Клиент подчинен.